Помощници на Стефан Апостол ще бъдат Мартин Маргаритов и Мирослав Иванов. Всички зрители закупили билет за съботния двобой ще участват в вече традиционната томбола, която организира ръководството на клуба. В почивката на футболната среща диджей Теди Джордо ще изтегли имената на зрители, които ще спечелят фланелки на двата отбора, а други ще се тръгнат от стадион Трейс Арена с футболни топки. Билетите за мача вече са в продажба в мрежата на Тикет Про. Цената на входните талони е 8 лева за възрастни и 5 лева за ученици и пенсионери. За на домакините от реден сектор А, докато за тези на Левски сектор В. От община Стара Загора споделиха, че в деня на матча от 13 до 18 часа ще бъдат затворени улиците по булевард Свети Патриархи в Тими, от пътния възел с около соседо до кръстовището с улица Загоре, по улица Българско Възраждане, улица Велики Преслав и улица Ведрина, от кръстовището с улица Стоян Михайловски в посока булевард Свети Патриархи в Тими, по улица Райна Княгиня от улица Загоре до улица Генерал Радко Димитри. и по улице генерал Радку Дмитриев.